Искам да предам нещо, което ми беше казано в молитва. Молитвата ми беше казано така. Кажи на пушачите, тези, които пушат, да спрат да пушат цигари, защото Исус не обича цигарите. Да спрат да пушат, защото задушават Святия Дух, който е вътре в тях. Това е, което ми беше казано в молитва. Брате, сестри, крайно време е пушачите да се вземете в ръце. Пост и молитва, за да се освободите, защото Царството Небесно наближи. Нали знаете? И просто трябва вече пост и молитва и това да се махне от вас. Не може, знаем всички християни, които четем Божието Слово, Библията, че в Небесното царство бръчка петно няма как да влезне. Знам, че сами не можете, но искайте в пост и молитва Бог да ви освободи. Бъдете благословени, борете се, противете се и Бог ще даде победата. Мир на всеки един от вас в името на Исус.